Кой е Авраам? Авраам е роден в Урхалдейски. Той е първият, който отхвърля многобожието и започва да вярва в един Бог. Бог му обещава две неща. 1. Земя. 2. Потомство, толкова многобройно, колкото са звездите. 2. Двете линии на потомството. Авраам има двама основни сина от две различни жени, което разделя историята на две големи световни линии. Исмаил. Тъй като жената на Авраам, Сара, е била безплодна дълго време, тя му дава слугинята си Агара. Ражда се Исмаил. Потомци, Бог обещава, че Исмаил също ще стане велик народ. Той се счита за прародител на арабите. От неговата линия, векове по-късно, произлиза пророкът Мухамед. Така Авраам става централна фигура в исляма. Исаак. Когато Авраам е на 100 години, а Сара на 90, се случва чудото и се ражда Исаак. Потомци, от Исаак започва линията на еврейския народ. 1. Авраам ражда Исаак. 2. Исаак ражда близнаците Исав и Яков. Исав става баща на едомците. Яков е ключовата фигура. 3. Яков има 12 сина, които стават 12-те племена на Израел. Един от синовете е Юда. От неговия род векове по-късно се раждат цар Давид и Исус Христос. Друг син е Йосиф, който става втори след фараона в Египет и спасява семейството си от глад. Юдаизъм, чрез Исаак, Яков и Мойсей. Християнство, чрез линията на Давид до Исус. Ислям, чрез Исмаил. Авраам умира на 175 години, но той не вижда с очите си нито Израел, нито големите народи, които произлизат от него. Той умира само с едно парче земя, което купува, за да погребе жена си Сара. Но неговото наследство не е в земята, а в кръвта на милиарди хора днес, които наричат себе си негови наследници по вяра. Накратко за сценария ти. Призивът на Авраам и напускането на Ур. Драмата с Агара и раждането на Исмаил. Чудото с Исаак и изпитанието на планината. Родословието до Яков и 12-те племена. Корените, Ур и Харан. Авраам израства в град Урхалдейски. Баща му, Тара, е бил идолопоклонник и е правил статуи на божества. Авраам обаче осъзнава, че има само един Бог, който е създал всичко. Той напуска Ур и отива в Харан, а след смъртта на баща си чува Божия глас: напусни дома си и иди в земята, която ще ти покажа. На 75 години той влиза в Ханаан с жена си Сарая и племенника си Лот. Втори, обещанието за земя и народ. Бог сключва завет с Авраам. Обещава му две неща. 1. Земята на Ханаан да бъде негова собственост. 2. Потомството му да бъде колкото пясъка на морето и звездите на небето. Проблемът? Авраам е стар, а жена му Сарая е безплодна. 3. Разклонението, Исмаил и Агара. След 10 години чакане в Ханаан, Сарая губи надежда. Тя предлага на Авраам своята египетска слугиня Агара, за да му роди дете. Ражда се Исмаил. Бог казва, че Исмаил ще бъде баща на 12 князе и велик народ. Потомци, Исмаил се счита за родоначалник на арабите. От неговата линия векове по-късно произлиза пророкът Мухамед. Четвърти, чудото, Исаак и Сара. Когато Авраам е на 99 години, Бог променя името му на Авраам, а на Сарая, на Сара. На 100 годишна възраст му се ражда обещаният син, Исаак. Потомци, от Исаак започва линията на еврейския народ. Изпитанието на вярата. Най-трудният момент е, когато Бог иска от Авраам да принесе Исаак в жертва на планината Мория. В последния момент ангел спира ръката му и вместо момчето е жертвановен. Това доказва, че Авраам вярва на Бога повече от всичко на света. 6. Потомците след Исаак. След Авраам историята продължава чрез неговите наследници. 1. Исаак се жени за Ревека и имат близнаци, Исав и Яков. Исав става баща на едомците. Яков, Бог променя името му на Израел. Яков има 12 сина, които стават основателите на 12-те племена на Израел. Рувим, Симеон, Леви, Юда, Исахар, Завулон, Дан, Нефталим, Гад, Асир, Йосиф и Вениамин. 3. Линията на Юда. От него произлизат цар Давид, цар Соломон и по-късно Исус Христос. 4. Линията на Леви. От него произлизат Мойсей и Аарон. 7. Другите деца на Авраам. Малко хора знаят, че след смъртта на Сара, Авраам се жени за жена на име Хетура.
Тя му ражда още 6 сина. Те стават бащи на различни племена в пустинята. Днес Авраам е баща на трите големи религии в света.